Verdiği batı bot for. Вот вот я обещаю я обещаю. My ambition here is to come to prove myself. Even though Lukas said it. Or every because my career is like football career. It was quite good, and I want to continue like a coach, and all my knowledge I want to put to the players. Моята кариера като футболист беше доста добра и аз искам да продължа по същия начин и в тренерското поприще. Надявам се да предам това на футболистите, с които ще работя. Какви са наблюденията ви в състава на Ботев и футболистите, които разполага Ботев, и наясно сте какъв мач предстои? And do you know what is a big game? This the next game against Lokomotiv. When I had contact with Mr. President just very quickly, almost one day, and in this one day, I just saw on YouTube highlights from the first game. It was against Levski 1-1. Значи времето след осъществяването на контакта с господин Палийски беше много кратко и в рамките на един ден успях да прегледам някои неща в YouTube, включително и матч срещу Левски първият. The second game I just saw the results, nothing about what happening. От втория матч знам само резултата, не какво се е случило. And I checked a lot of things about Botev in the internet. And I know some the names already from the players, but I need the time normally to see how they are doing on the pitch. Проверих и други неща в интернет за клуба и за отбора. Знам имената на някои от футболистите, но нормално ще ми трябва време да се запозная с тях и да ги видя на такъв тренировъчен процес. БНР. Има ли предвид някои негови сънародници, които би искал да do you want to take in the team some Slovenian players? Now it's difficult to speak about this because first of all I need to make a scanner about what I have, all these 25 players, 26 players that are under contract, and for this moment I would like to continue with these players. I think they are good players and they have a lot of things to show also, because the season is already started, almost two games they played. And after we will see, we will discuss with Mr. President, with all staff, if we need some players, but for this moment we will stay with the players which we get. Значи към момента е трудно да се говори за такова нещо, тъй като сезона вече е започнал. Господин Шилек иска първо да се запознае с футболистите, които имат договори и се подготвят с представителния отбор на Ботев. Той мисли, че те има какво да покажат и се надява да може да работи по-дълго време с тази група. Така че на по-късен етап, вече след като се запознае с качеството, което има в отбора, той ще прецени дали има нужда от нови попълнения и ще дискутира този въпрос. Дарик Рен. Имам два въпроса. Първият е, знаете ли за предстоящия матч с Локомотив? Знаете ли, че този двубой е с особен заряд и е по-специален за феновете? И има ли рецепта как отбора може да се вдигне с тежката загуба в Монтана? Do you know how special is the Monday's game against Locomotive? It's a local derby. And how do you think to go after the course? Yes, I know. The next game is Saturday. It's big derby against Lokomotiv. This is a special game, I can say. I know already. I was like a player. I played the some derbies, and also like a coach, I had big derbies also already, that I know what is happening. But sometimes the results is coming ups and downs, and I hope as soon as possible the players will forget for the last game, and they make
фокус по Next Game? Знам, че матч с Локомотив е по-специален, че става въпрос за голямо дерби. Много добре познавам заряда на подобни дерби, тъй като и като футболист съм играл в такива, а и като треньор също съм взимал участие. Надявам се, резултатите могат да бъдат както добри, така и лоши, както последния такъв срещу Монтана. Надявам се футболистите, колкото е възможно по-бързо да забравят този матч и да се фокусират върху предстоящото дерби и именно това ще се опитам да кажа в бъдете часове и дни работа с тях. Поди дерби. Как ще отговорите на критиките, че нямате нужния опит да водите отборите в Лоди и ако може да разкриете на какъв стил игра залагате вие лично? It's about my career. I'm a young coach, and everybody we need to start sometimes. I think that I have a lot of experience already, and I'm not scared. Nothing. The second question was about only to translate. Значи относно краткия му опит, той не се притеснява, тъй като се счита за млад треньор. Има доста богат опит като футболист и така, смело подхожда към предизвикателството да бъде треньор. Както и в самото начало каза, той така, една от причините да бъде тук е, че иска да се докаже. The second part of the question was what kind of style of play. Everything is depends on the players. First of all, I need to know all players, their qualities, and then after we can decide. It's not difficult. Now it's difficult to change any to system, but I will see in the next few weeks, and we will try. Also depends on the players if they can maybe play this style of or this system, but. You know, the system today is just, you can put it, the system in the pitch, but if you have another team which they play a different, you need to change. Значи, относно стила на игра, той каза, че всичко зависи от това с какви футболисти разполага. Първо трябва да се запознае с качествата им. Също така, в момента не е удачно да се сменя веднага системата и стила, с който играе отбора. Господин Шилев каза също така, че можеш да искаш да играеш по един начин, но когато нямаш необходимите изпълнители за това нещо, не е удачно. По-добре е да нагласиш схемата си на игра според качеството, което имаш футбол. It's not the system who will win. The players win the game. Да, не системата, а футболистите печелят мачовете. Други въпроси? Ако не, благодарим ви за вниманието.